след като в предишно наше видео ви показах новата екшен камера на Toshiba Camellia X-Sports, където ви запознах с основни нейни функционалности и дойде време да разгледаме и нейните видео и фото възможности. Когато говорим за възможности на подобни устройства, добре е да имаме предвид компактните им размери, които не позволяват използването на твърде голям сензор или пък лещи с висока пропускливост на светлина. Затова тук е необходимо допълнително усъвършенстване на продукта в софтуерно отношение. Camellia X-Sports разполага с 12 мегапикселов сензор, който можем да кажем отстъпва по статистика поне на 16 мегапикселовите варианти в класа. Ако трябва да съм честен обаче, това ще проличи най-вече ако искате повече детайл в по-малки елементи, като листата на дърво да кажем, но предвид факта, че използването на подобни камери е в предимно просторна панорамна среда, бих казал, че тези 12 мегапиксела на мен ми бяха напълно достатъчни, както за видео, така и за снимки. Така, например, при тези кадри имаме достатъчна детайлност в метрото, в надписите на автобусната спирка и така нататък. Всички кадри, които виждате, са необработвани направо от камерата. Едно от първите неща, които ме впечатлиха особено много, беше вградената стабилизация, която се справяше на сравнително високо ниво с неравните български улици, така че определено приятен плюс според мен тук. Качеството на видеото е напълно задоволително, като камерата прави образа леко преосветен, но не сериозно, така че да имаме достатъчно светлина при записа, а ако преценим, че липсва контраст, можем да направим съвсем лека корекция в софтуер за обработка. Между другото, такъв вероятно няма да ви е необходим поне в видеото, защото камерата създава готови MP4 файлове и JPEG формат за снимки. Може би малък недостатък е факта, че при таймлапс имате неготов клип като резултат, а сбор от снимки, които трябва да съчетаете допълнително, но това може да се разглежда и като плюс, защото пък допълнително можем да намалим интервала между кадрите или да го увеличим в последствие, така че това някои потребители възприемат като предимство. Приятно изненадан бях и от контролния софтуер, който има отлична чувствителност и сравнително бързо успяваше да уравновеси светлината при наличие на ярка и тъмна част в кадъра. Тук ви показвам пример с клип на брега на езеро, който е заснет по зале слънце. Виждате все още светлото небе и дори някои цветови детайли и нюанси в облаците, докато долу при вълните и камъните имаме запазена автентично по-тъмна част, която обаче съдържа значителни детайли на образа. Тук ще добавя още няколко кадъра и снимки от камерата по време на същата тази разходка. Ето още един пример с много силна светлина или сутрешно слънце, което при различните кадри е или зад или срещу камерата. Няма как да не ви направи впечатление, че при ясен слънчев ден имаме страхотен образ на снимките, чудесни и наситени с цветове, много детайли, а ето и кадри, при които слънцето е насрещно или в контражур, както казват фотографите. Тук дори в далечина имаме различими цветове и някои нюанси, които камерата е успяла да открои сред силната насрещна светлина. Това струваме е особено важно предвид, че рядко ще имате възможност да правите богат избор на ъгли за заснемане, особено ако практикувате някой екстремен спорт. Преминаваме към по-екзотичната част от видеото, където може да заснемете кадри при 60 или дори 120 кадра в секунда за HD качеството, което ще ви позволи да правите страхотни кадри на забавен каданс. Аз ще заложа не толкова на някаква атракция в случая, колкото на факта, че такива неща все пак са възможни, просто за да ви демонстрирам. Аз се впечатлих особено от това. Ако да кажем, трябва да сравнявам с GoPro Hero 3, която е на конкурентна цена на тази Toshiba, то мисля, че 30 кадра в секунда е максимума при Full HD резолюция и там трябва да закупите малко по-скъпата конфигурация на GoPro Hero 3 до 60 кадра в секунда за Full HD. Тук вече стигам и до традиционно слабите места на подобни камери. Не случайно започнах с това, че тяхната светлосила не е голяма, за съжаление при слаба осветеност камерата не се справя много добре. Все пак Camellia X-Sports борави с сравнително високи ISO нива до 6400. Това добавя доста шум в кадрите и аз бих посъветвал да намалите ръчно ISO чувствителността и да кажем да увеличите експозицията, която също е достъпна като настройка. Това е комбинация, която може да ви донесе някои по-добри резултати. Аз поне успях да постигна известно подобрение на резултатите си по този начин, но все пак имайте едно на ум за кадрите на тъмно в подобни случаи или разчитайте на много източници на светлина, цветна светлина, когато снимате на тъмно в градски условия, да кажем, или пък избягвайте напълно тъмните снимки.
все пак успях да направя някои прилични кадри при вечер, така че не съм съвсем разочарован в този смисъл, но пак казвам, към тези камери аз лично подхождам с известно снисхождение в тъмните ситуации. За сега това е всичко от Camileo Export с една много приятна екшен камера, чийто единствен, може би по-сериозен недостатък е батерията, която ще ви осигури около час и 30, час и 40 минути непрекъснат запис, което сами може да прецените достатъчно ли е или не за нуждите ви. Аз лично оставам доволен и с особено позитивни впечатления от срещата си с нея. Компактна и симпатична, подходяща за широка употреба. От по-екстремни спортни кадри, през панорамен таймлапс, до джобно решение, което да запази спомените ви от някоя красива екскурзия. Освен това, пакетът камера плюс аксесуари се очаква да бъде на атрактивна цена. Остава да почакаме и да разберем как ще се представи камерата сред потребителите. Аз, Георги Добриков, ви оставям в компанията на YouTube и VBOX 7 каналите ни, като ви препоръчвам да изгледате нещо като кратък демоклип, в който се опитахме да съчетаем от всичко по малко от възможностите на камерата. Чао и до скоро!